Здравейте, приятели на Ритни Топ! Вече сме с новата игра в футболния шах с ъто, което ние обичаме да слагаме след края на всяка дума, разбира се, по стар царски стил, както е Ритни Топ. Разбира се, думата за футбол, която е използвана още по царско време. Да видим днес Габо и Наско, може би не сте запознати с техните лица, но пък за това те първо ще се запознавате с тях, те ще се изправят един срещу друг в първата игра на футболен шах, която организираме. Виждате кои са отборите, които са визуализирани. Нека обясним и правилата. Общо взето това е морски шах, който се играе с футболни отбори. Отново този, който е с хикче, започва първи, а този с кръгче е втори, разбира се. Но тук идеята е, например, за да ви визуализирам, ако един футболист е играл и в Манчестър Юнайтед, и в Ливърпул, и първият, който е на ход, познае този футболист, то тогава това е една точка за него. След това е другия. И така, както са и правилата на нормалният морски шах. Освен това обаче, всеки има само 30 секунди за обявяване на футболиста, който е играл и при двата отбора. Затова е моят таймер, който ще пускам винаги, когато някой е на ход. Така че нека да започваме. Момчета, готови ли сте? Да, разбира се. Кой ще бъде първи? Аз не знам, не сме тегли жреби. Някой от вас предпочита. Отстъпвам. Аз съм. Добре. Добре, ами тогава започваме както искаш нас е, т.е. ти имаш право да започнеш с първите два отбора и с първия футболист. Времето тече вече. Юнайтед, Ливърпул. Добре. Майкъл Оуен. Майкъл Оуен е верен отговор, дори няма нужда да го проверявам. Майкъл Оуен в горния ляв ъгъл, вече имаме първото хихче. И Гало с кръхче има право да контрира, разбира се. Разбира се, аз избирам Милан и Ювентус. Казвам Матия Дешилио. Матия Дешилио, Милан и Ювентус. Добре, верен отговор, по-малко от 5 секунди ти отне. Ето че серия А и Премьер Лиг добре започнаха, като хикс е горе в ляво, а кръхчето е в средата. Добре, нас ти си. Аз съм с Бар Мюнхен Барса, Артуро Видал. Артуро Видал, точно така. Играва и в двата отбора, даже в Ювентус. Добре, че Барса и Ювентус не се засичат. Пишеме едно хикче най-долу в дясно. Габо, ти си наред. Аз отново избирам Милан, този път с Ливърпул, Фабио Борини. Милан и Ливърпул, Борини, имаме в момента интересна задача за нашето. Нас е ако Габо успее да познае Милан Барса и си аут. Така че помисли къде ще играеш в полето. Аз от и тях ще ги познае. казвам Роналдиньо. Роналдиньо Милан Барса. Добре, имаме хикс в средата. Габо, ти си контрирам. Насто може да спечели играта, ако познае на следващия ход. Ами, понеже може да спечели, ще се пробвам с Юнайтед Барса. Трябва повече време да помисля за някого. Вече си на 8 секунда. Кой е играл в двата отбора? Нямаш време. Няма време, наистина. Остават под 15 секунди. Юнайтед и Барса. Излагация, направо не мога да си... 10 секунди, да ти дам ли жокер? Да. Има песен за него, 5 секунди. Има. Не мога да си жени. Разбира се, че има песен и даже се пее за часовници и Жерар Пике. Крайна сметка, ти не успя да го познаеш. Може би не трябваше да казвам обаче Жерар Пике. Може. Защото сега нас то трябва да познае. Да кажа Жерар Пике. Но според мен има и друг футболист. Т.е. аз знам, че има друг футболист. Абе, ще помислим, ако стане малко време, ще кажем Жерар Пике. Започва времето ти да тече. Юнайтед и Барса. Нека помислим. И на теб ще ти дам жокер. От Латинска Америка е. 7 секунди. Жерар Пике. Кавани.
Не, Кавани, не, брат. Не, Алекси Санчес е футболист. Да, бе, да, бе, верно, бе. Продължаваме. Гава, ти си на ход. Къде си играеш по полето? Между другото, може да смениш тактиката, тъй като ако е толкова трудно да се избере Юнайтед и Барса футболист, може би някъде другаде има как да се излезе от играта. Нека помисля. Докъде бях сигнал аз? Имаш време, кажи ми когато. Ти имаш две кръгчета, Милан Ливърпул и Милан Ювентус. Избирам Байерн и Ливърпул. Добре. Садио Мане. Байерн, Ливърпул, Садио Мане е кръгчето ти, с което победата ти ще дойде също от Барса Юнайтед. Да видим. Наско е на ход. Къде играеш? Оф. Къде да играе? Барса, пак ще играе. Барса Юнайтед? Барса Юнайтед, да. Добре, времето тече. Сега. Абе, има един върцимец в главата тук. Има много известен футболист, който игра и в Манчестър Юнайтед, и в Барселона. Няма да го кажа този път, за да може някой от вас да се сети по време на играта. Направо. Срам. 5 секунди. 7, позор. Позор. Не, не мога да се сети. 5 секунди не се сещаш. Добре, Габо, ти си наред. Избягам. Аз също избирам отново Юнайтед и Барса, изключвайки Жерар Пике и Алекси Санчес. Така. Докато нас помиш и аз мислех въпроса, че не се сетих нищо. И продължавам да мисля. 10 секунди вече върват от времето ти. Много трудно, много трудно. Съм фен на Юнайтед, не съм фен на Барса. Това е много голям футболист, 10 секунди. 5. Край с времето да. Ти. Ако искате, може да направим нещо друго, да ви кажа позицията на, на футболисти, който сети пръв да спечели тази първа игра. Като дуспи да е. Аз съм за. Okay. Дали сте двамата? Да. Добре, на 3 ще го кажа. 1, 2, 3. Вратар. Виктор Валдес. Виктор Валдес, точно да. Така. О, брат, тип Славия. Виктор Валдес, това беше първата игра на футболен шах, която приключи. Драги зрители, надявам се да ви харесва това, което ние правим с футболния шах и изобщо с игрите, които интегрираме в Ритни Топ. В наш YouTube канал ще бъдат целите предавания на игрите, а пък в Reels, в TikTok, в Shorts и разбира се в Facebook Reels ще можете да наблюдавате откъси от предаванията, които правим. Надявам се да ви харесва това, което публикуваме и не забравяйте да ни последвате, разтресете тази камбанка, която всеки път напомняме за нея, за да може това, което правим, да достига до повече от вас. Благодаря ви, че бяхте с нас и днес. Да им бием шута!